Здравейте на всички, казвам се Мартин Стоянов и съм от Сдружение Заедно за град Баня. Имаме няколко въпроса, даже имаме и конкретни предложения за обекти, които са включени в концепцията. Конкретно за град Баня. Понеже виждаме, че е заложен бюджет за конкретните дейности, интересувана на базата на този бюджет какви малко по-подробни, ако може, данни да не дадете за дейности конкретно за град Баня. Нали, по дейност повишаване на енергийната ефективност, дейност устойчиво интегрирано развитие на туризма и дейност изграждане зелена и сигурна приобщаваща градска инфраструктура. Нали, защото в Баня са включени няколко конкретни обекта, просто ме интересува малко повече подробности, ако може да не дадете, за да може съответно да зададем конкретни въпроси и предложенията да си дадем. Благодаря. Веднага ви отговарям на този въпрос. Към момента дейностите, които са в ИТ, са общо за всяка една дейност. По енергийната ефективност са включени всички кметства и читалища. След като бъдат изготвени проектите, които ще стъпят на база готовите обследвания, направени от община Карлово, тогава ще има конкретно за всеки един обект каква ще бъде неговата стойност. Това също се важи и за градската инфраструктура, защото освен в град Баня, там са включени и няколко зелени пространства в другите населени места. Конкретните цифри ще излезнат, когато се направят готовите проекти, а преди това ще има дейностите, които ще бъдат разписани в методическите указания от МРРБ, които ще бъдат допустими, за да могат да бъдат включени в проекта и тогава вече ще се остойностяват. Към момента в концепцията това са глобални суми на всяка една дейност, включваща няколко населени места. Тогава значи, може да представим тогава конкретно нашите предложения, които имаме специално, да кажем, по тази дейност повишаване на енергийна ефективност. За училище Неофит Крилски, така, понеже на нас не е съвсем ясно какви дейности са предвидени там, освен това научно казано повишаване на енергийната ефективност, имам предложение да бъде включен физкултурния салон от една или друга форма, да бъде ремонтиран, който към момента е в много лошо състояние и има нужда от сериозен ремонт. Повдигаме този въпрос заради това, че град Баня, който беше център на спорта за общината допреди, да кажем, едно десетилетие, въобще не присъства и не е включен в дейност развитие на спорта. Това за нас е озадачаващо. И според нас град Баня заслужава, нали, не че другите не заслужават, съответно всички населени места в общината заслужават да имат места за спорт, но на нас не се иска по някакъв начин и град Баня да бъде включен специално в дейност развитие на спорта. Те понеже се покриват част от дейностите и затова нашето предложение е специално за училище Неофит Крилски този спортен физкултурен салон да бъде, нали, също заложен, ако не е заложен. По тази дейност енергийна ефективност имаме предложение също така, ако общината сметне за нас е уместно, понеже покрива на физкултурен салон е равен, там може да се помисли и за изграждане на соларна инсталация, която абсолютно ще се пише в духът на съвременните изисквания. Защо е важен този физкултурен салон за Баня? Значи в Баня нямаме закрито пространство, което може да се упражнява спорт през есенно-зимния сезон. Това е още един довод, нали, този физкултурен салон да му бъде обърнато внимание и със сигурност, ако може да бъде включен в дали ще е в енергийна ефективност, дали ще е в развитие на спорта в общината. Това е конкретно за училище Неофит Крилски. Там също не знам дали общината е помислила за отоплението на училището, понеже то е локално на нафта и има 4 кабинета, които са с климатици. По какъв начин, нали, не знаем ние. Надяваме се да бъде и това добре помислено.
говорите, че не се отоплява училище. Не съм казал, че не се отоплява, казах, че се отоплява на нафта и на климатици. Не съм казал, че не се отоплява. Климатиците са за следобедната биотата. Госпожа, имам предвид самата отопителна инсталация. На нашето предложение просто се помисли за локалното отопление да бъде съвременно, а не на нафта. Не смятам, че и ние като гражданско сдружение не смятаме, че нафтата към днешно време е удачен вариант за отопление съвременно. Съответно за читалище Свети Кирил и Методий в град Баня, там всички знаете, че читалищната зала, зрителната не работи от дълги години и заради това се радваме, че община Карлово е заложила тази сграда за ремонт по енергийна ефективност. Надяваме се, че този ремонт ще включва съответно и вътре да се оправи тази зрителна зала, за да може да стане пригодна за осъществяване на нейните функции. За детската градина като обект не знаем какво е включено, но така или иначе общината е констатирала в свое изследване, че там съответно също има нужда от ремонт и заради това се радваме, че и този обект е заложен. Просто там е подчертано, че съоръженията, които са в двора, също имат нужда да бъдат приведени в някакъв вид. Надяваме се и на това да бъде обърнато внимание, защото за родителите нашата обратна връзка е, че това е проблем, нали? Че тези съоръжения са амортизирани. По дейност устойчиво интегрирано развитие на туризма в община Карлово, тук може да поздравим община Карлово, нали, че е заложило Баня като място, в което ще бъдат, нали, изградени нови сондажи и каптажи за минерална вода. За нас това е важно наистина и сме радостни, че така инфраструктура ще бъде изградена, което действително, както каза и господин Кабаеванов, е важно за това да има инвестиции. Нашите предложения специално по тази дейност са по някакъв начин, ако може да бъдат изградени, знаете, има един извор в Кокълчето в град Баня, той работеше известен на всички хора в общината. От известно време там той е пресъхнал, не работи. Ако може да има такива места, на които просто гражданите свободно и всички гости на Баня да се ползват в някаква степен от минералната вода, нали, съответно да се упомене годна ли за пиене, не е ли годна, за какво е годно и така. Да, ясно. Ясно, тя не е годна, само че е годна за други неща. Така. И другото, което за нас е много важно, са да бъдат заложени мерки за популяризиране на туристическата дестинация Баня. И се надяваме действително това да бъде по някакъв начин отчетено, защото в бюджета на община Карлово са заложени около близо 30 000 лева за популяризиране на туризма в общината. За нас може там какво се желае и Баня, като един от основните туристически, нали, центрове в община Карлово, може по някакъв начин да се мисли за по-доброто е рекламиране. Сега за парка и за другите неща, съответно, надяваме се да има малко повече информация и по-подробно описание на дейностите, които следва да бъдат направени и те да са общодостъпни на етап, в който съответно гражданите да могат да дадат своите предложения. Защото при свършен факт, нали, ще не се каже после, че това е решението, или сте за, или нищо не се случва. Благодаря за вниманието. Благодаря за въпроса, ще опитам кратко да отговоря. Първо, по енергийната ефективност до момента всички оперативни програми, които са били както Националната програма за енергийна ефективност, дейностите, които се финансират, това е саниране на сградата, независимо от тях дали ще бъде читалище, детска градина, училище, подмяна на програмата, подмяна на покрива и инсталацията вътре в сградите. Към момента, това, което пак ще ви го повторя, дейностите все още не са разписани в методическите указания какво ще бъде финансирано.
извън тези, които са определени като енергийни. Всяка една дейност, допълнителна за обзавеждане, за оборудване на детската градина, на читалището или на училището, естествено, че ако бъде разписана в методическите указания, тя ще влезе в нашите проектни предложения и в бюджета, за да може да се финансира и да се използва. Относно спорта, изискванията, които бяха поставени в дейност спортна инфраструктура, е да има регистриран футболен клуб. Регистрираните футболни клубове на територията на община Карлово са Ведраре, Дъбенец и град Карлово. Относно физкултурния салон в училището в град Баня. Единият вариант е, ако може, имаме възможността да го включим към сградата на училището за ремонт по енергийна ефективност, естествено, че ще го включим. Другия вариант е, всяка година Министерството на образованието и науката отваря програми, в които може да кандидатства или общината, или училището като бенефициент, за да получи средства за ремонт и енергийна ефективност на училището. Тази година имаше отворена програмата, мисля, че беше преди месец и половина, и доколкото има информацията, ще има и втори прием през 2024 година. Това не е проблем да се направи проект и да се кандидатства пред Министерството на образованието. Относно парка. След като бъдат разписани дейностите, ще се изготви идеен проект, понеже това е един от най-големите паркове на територията на община Карлово. Ще се направи обществено обсъждане в град Баня, за да ви покажем дейности, които са възможни и ще бъдат финансирани, да чуем и предложенията на гражданите и ако може да бъдат естествено включени. Така че това ни е, в момента сме, представете си, че сме на един старт, който преминате чисто административно. От тук нататък, тази цяла концепция, тя трябва да мине през регионалния съвет. След като бъдат приоритизирани обектите на всички концепции, които са преминали административната част, те ще отидат на одобрение от Министерството на регионалното развитие и благоустройство. Оттам нататък всички одобрени ще чакат дейностите, ще започнат проектирането и след това ще започне самото изпълнение. Това е бавно, но сега сме доказали в предните два програмни периоди, че успеем да се справим. Като цяло, концепцията на община Карлово бих казала, че е една от най-добрите на територията на България.